От Обединени патриоти остро осъдиха действията на турски длъжностни лица, навлезли на наша територия, за да се разправят физически с човек, който вече е пресякал границата с колата си. Да не забравяме, че българо-турската граница е външна граница на Европейския съюз и този акт на насилие поставя под съмнение лоялността на Турция като държава, която е подписвала редици споразумения за охрана на границата на Евросъюза и недопускане на инциденти. Това коментира Красимир Богданов от парламентарната група на националистите. Остро протестираме. На мен не ми се ще да вярвам, че това е един опит на принципа проба-грешка да се провери как ще реагира българското общество и българската държава в този случай. И наистина настояваме за спешни действия по наказване на виновниците, които са нанесли побоя над нашия сънародник.